И тук на площад Славейков. Изключително много се радвам да ви видя. Заповядайте и тези от вас, които минавате случайно, защото днес в този хубав съботен следобед ние ще празнуваме заедно второто издание на музикалния ни фестивал Алея на талантите. Той е посветен на честване на бележити дати за България през 2023 година. Това събитие също така е с международен културен характер за обмен на музикални традиции. На фокус днес е съхраняването и обмена на културните ни традиции. Заповядайте да пеем и да играем заедно с изпълнителите. Събитието е посветено най-вече на красивата музика и предоставя също трибуна за изпълнение на вокални, инструментални и музикални произведения на избрани таланти, български и чуждестранни. Разбира се, че ще ги видите само след малко. Също събитието днес е и едно своеобразно послание за мир. Мирът в най-общия му смисъл. Вътрешният мир, мирът между нас, в държавата ни и най-вече по света. Това събитие, наречено Алея на талантите, се осъществява с финансовата подкрепа на дирекция спорт и младежки дейности към Столичната община, на Фондация Мир и щастие и на Народно читалище Бъднина 1982 година в квартал Младост в София. Благодарим на всички, които ни дадоха тази възможност, за да осъществим тази прекрасна Алея на талантите. Подкрепата, разбира се, е незаменима и полезна за развитие и запазване на традициите, за създаването на нови творчески проекти, прояви и за международно културният обмен в София и България. Време е, може би, вече да започнем, заредени, надявам се, с много добро настроение, с програмата на Фондация Мир и щастие. Както казах, ще честваме бележитите дати за България тази година, за да си припомним някои от имената, които имат годишнина в тази година. Това са знаменити и бележити българи, като започнем, разбира се, с Васил Левски, Христо Ботев, продължим с писателите Алеко Константинов, Димитър Талев и Иван Вазов, както и още много други светли имена в нашата култура и история. А Смяна Спиридонова, е за мен изключително удоволствие да бъдем заедно в този празник. Още по-голямо удоволствие е да приветствам и нашия почетен гост. Това е белоградчишкия епископ Поликарп, викарий на Софийския митрополит и българския патриарх Неофит. Благодаря ви, че сте тук при нас. Сега ще ви представя и програмата. Концерт-спектакълът ни днес, както разбрахте, е наречен музикално преживяване и включва специалното участие на много обичани изпълнители. Музикантът, художник и композитор Николай Ом. Той е човекът оркестър. Ще се убедите сами след малко, който създава мултижанрова музика с разнообразни ритми и стилове от цял свят. Добре познатата на всички нас певица Елица Тодорова ще се качи на сцената с изпълнение в трио с гайда и тъпан. Ще можете да чуете изпълнението на женски народен хор Нуша с диригент Нели Андреева, която е дългогодишен солист на държавен фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Ще можете да чуете също така и народната певица Гуна Иванова в трио с младите и наследнички Ива и Велислава. Както знаем всички, музиката е нашия дар. Универсалният език, който създава хармония във всичко и ни извисява. Музиката на сърцата ни и музиката на сферите се преливат съзвучно и са свързани във вечността. Истинската музика, докосваща сърцата ни, облагородява и ни лекува и ни приканва да бъдем по-добри и съвършени, да сме свързани с природата и изначалното, да се радваме искрено на живота. Надяваме се, че музиката ни кара да бъдем добри, свързани, съпричастни един към друг в една обща кауза за щастие, мир, мъдрост и любов, точно както ни учат книгите. За светлината на един красив, свободен свят, какъвто ни завещават с делото си нашите световни, велики умове и творци. Ще се радваме да имаме възможността да развиваме културата, приемана в най-широк смисъл. Знаете, че категорията култура е приета за четвърти стълб в устойчивото развитие на нациите, затова тя е равнозначно важна за хората и обществото. Всички ние сме участници в общото приключение на живота и от всеки един от нас зависи нашето сега и нашето утре. Да пазим традициите, да действаме за добра кауза, да сме единни, да вярваме и да създаваме доброто. Това ни прави цялостни и удохотворени. Нека този споделен момент, тук и сега заедно в това хармонично пространство, ни даде нов полет за душите и да се радваме от сърце.
Сега, както разбрахте, ще започна с музикалната програма, но преди това искам да използвам възможността да обява също и това, че ще имаме една прекрасна томбола, в която ще можете да спечелите книги на издателска къща Кибея с управител госпожа Мариана Златарева, която е наша подкрепяща страна за фестивала. Ще можете с дарените средства от участието си да подпомогнете нуждаещите се деца и семейства от София и България чрез храм Рождество Христово с организатор на събитието госпожа Велина Андонова. Ще кажа няколко думи за двете книги, с които можете да помогнете на българските даровити деца. Това е американският автор Джеймс Туайман. Той е световен трубадур за мир, инициатор на така наречената Индиго революция. Той издирва група уникални свръхнадарени български деца, за които научава в Америка и предприема специално посещение в България, за да се срещне с тях. Те са обучавани в манастир и предават своето послание на човечеството, който описва в първата си книга. Това е посланник на любовта и препоръки, как да възпитаваме нови кристални деца във втората си книга. Според автора, тези български деца са с най-високо ниво на съзнание и живеят реално в полето на любовта. Той е поканен и на ретрити за концерт в България от фондацията, заедно с друг световно известен ментор и автор, и това е Грег Байдън, познат с книгата си "Божественият код". Време е вече. Мисля, че всички сте готови за първото музикално участие в днешният ни концерт на Алея на талантите. И това е известният женски народен хор Нуша с ръководител и ментор Нели Андреева. Талантлива певица с завидна биография и дългогодишен солист на държавен фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Хорът е създаден през 2013 година, преди 10 години, и има издадени 2 албума "Крива коза" и "Да знаеш, майчо". От тях ще чуем цели 8 изпълнения. Моля, аплодирайте ги и се насладете на женски народен хор Нуша. По-силно, по-силно, защото това е нашето начало. Заповядайте!
Вашите аплодисменти са за женски народен хор Нуша с ръководител и ментор Нели Андреева. Така както сме загряли сега, ще загреем още повече, повярвайте ми, защото очакваме тук на сцената, директно пристигнала от Варна, да се качи прекрасната и невероятна певица Елица Тодорова, която заедно с нейните музиканти ще ни поднесе едно прекрасно трио с гайда и тъпан. Елица Тодорова, знаете, покори сърцата на всички ни и не само на нас, българите, разбира се, а и на известните световни събития на Евровизия и в Берлин. Изключително много благодарим за шанса да се видим отново в София с прекрасното изпълнение с ритъм и много любов. Елица Тодорова и нейното трио. Аплодирайте ги! Ще я представя. Този микрофон да освободиме. Той ще го махне. Добре, само ефекта, ако има нужда. Започвате вие.
Добър ден, уважаеми дами и господа! За нас е чест да пеем, свирим и танцуваме за всички вас. Днес имам няколко изненади. Първата ми изненада за всички вас е нашата прекрасна ученичка Сияна Василева от София, която е на колко години? На 7 години и ще ни изпълни песента Гайдарче. Аплодирайте, това е бъдещата сила на България, която расте с толкова много любов. Благодаря и на нейните родители, които помагат за нейното развитие. Благодаря ти, Сиянка. Беше чудесно. Дощеря, чия си Мари, дощеря.
Дришката ти е лелина, лелина, дришката ти е чичина, чичина, кундрине ти са лескати, лескати, а пък отдолу разпрати, разпрати. Стига ми само неле навдигай, навдигай, барем да ни та познавам, познавам, барем да ни та познавам, познавам, чия си Мари, дощеря, дощеря. Забравих да ви представя кой е с мен на сцената. На сцената с мен са Александър Тодоров Гайда от Варна, преподавател по гайда, обучава млади таланти във Варна, страхотен приятел, човек, на който можеш да разчиташ за всичко. И разбира се, Кристиян Петров, 10-ти клас, в 11-ти вече клас в музикалното училище във Варна, тъпън и народно пеене. Тази песен може да я изпееме заедно. Сигурна съм, че я знаете. Тя се нарича "Пусто, но лудо и младо". Виждам колеги тук.
Който няма телефони, може да помогне ето така. Тодоров Гайда и Кристиян Петров Тъпън. Алекс, Крис и аз. Това е също много популярна песен. Може да се хванете на хоро, ако имате желание. Рипни калинки се нарича тази песен. Рипни калинки да тропниме, да събука душманине. Рипни калинки да тропниме, да събука душманине, да събука душманине. Еми мойне, еми твой.
Благодарим от сърце. Продължаваме с песента, която изведе шампионите на първо място. Само шампиони! Само шампиони! Само шампионки! Прелитат високо и надалеко, скачат и се смеят и сълзи се леят. Всичките юнаци, те са най-добрите, смели в игрите, силни в душите. Само диви, само шампиони, златни момци, моми за милиони. Има ли млади, има ли луди, цяло село дойде, пейте, не се бойте. Само шампионки, има ли млади, има ли луди, цяло село дойде, пейте, не се бойте. Само диви, само шампиони, златни момци, моми за милиони. Само диви, само шампиони, златни момци, моми за милиони. бъдещата сила. Хей, хей!
Аплодисментите ви за Сиянка. Ще помолиме само още една песен и приключваме, да дадем път и на другите колеги. Вода ще изпълниме. Да ви върви по вода, по стар български обичай. Сега ще видите какво ще направя. Да върви по вода. Специални благодарности на Емилия Воева за поканата да бъдем част от Алея на талантите. Бъдете здрави и щастливи целият екип и много вдъхновени.
ludo mlado konče, jaz ti mitrele, mitrele, more konče, jaz ti moma ljubi, mitrele, mitrele, тарадуда. Тук може да ми помогнете сега, всички я знаете, сигурна съм. Тарадуда и дудара, тарадуда. Хей, тарадуда и дудара, тарадуда. Точно така. Тарадуда и дудара, тарадуда. Хей, тарадуда и дудара, тарадуда. Тарадуда и дудара, тарадуда. Хей, тарадуда и дудара, тарадуда. Хей, тарадуда и дудара, тарадуда. Хей, тарадуда и дудара, тарадуда. Да ви върви по вода. Александър Тодоров, Кристиян Петров, Сиянка, моето име е Лица и много ви обичам. Поклонете се. Поклонете се. Благодаря. Още веднъж силни аплодисменти за Елица Тодорова, нейното трио и за Сияна, точно така. Ох, извинете. Развълнувани сме всички от това, което се случва тук на сцената. Следва още едно прекрасно изпълнение, което надявам се, че ще ви доставя изключително удоволствие в този съботен прекрасен следобед. Любимата на всички ни народна певица Гуна Иванова ще се качи на сцената с нейното трио. Отново трио ще имаме и това са Ива и Велислава. С техните концерти те изправят публиката на крака и създават истински празници. Тъй като обаче вие сте изправени, на вас краката ви може да се подкусят от техните изпълнения. Да ги заповядайте на сцената. Красиви, талантливи и много пеещи. Наистина, един истински следобеден празник тук на нашата алея на талантите. И какво по-хубаво от това, да видим и едни талантливи певици. Аплодирайте ги и се насладете на тяхното изпълнение. Здравейте на всички! Българио, ти наша майко свята! Където и да сме по света, за тебе милеем. За теб от все сърце копнеем, За тебе песни пеем. За нас е чест. Носете България в сърцето си, така както я носим и ние. Бъдете горди българи! Земю светла, земю чиста, истинска и силна, аз с тебе се наричам и с теб обичам. В душата ми с мене твоя дух живее и любов свещена, чиста в струните ми пее. Твоите жита небето, светлите простори, българския дух, в който за любов се бори. Аз съм с тебе, не унивай от обиди жешки, ти на мене облегни се в минути тежки. Хайде сега да се сплотим в ритъма на българския фолклор последния начин.
тъй като има двама прекрасни човека, които така се заиграват в ритъма на българския фолклор. Сега една песен, която много лесно можем наистина да се обединим в едно хоро, дето всички обичат да казват като Бяла роза, само дето ще бъде наша авторска песен по музика и текст на Гуна Иванова и се казва "Айде, моме, босо по русата". Айде да видим дали ще си направим едно хоро в крайна сметка днес. Не се срамувайте, много е приятно. Може би някой от организаторите трябва да го поведе това хоро. Тръгнало е мало и моме за вода студена, бело, бело пременено, скитка закичено, насреща и лудо младо брано конче ява, насреща и лудо младо брано конче ява. Момето е сяйно като зора, момче грее по-сяйно от слънце, момче грее по-сяйно от слънце. Моме гледа кротко, кротко, мирно да отмине, момче гледа гяволито, мирно да не мине. Пая пати за ръчица, почия погледна, открадна и росно цвете напи водата. Пръсна моме босо по росата, по росата през поле широко, по росата през поле широко. Косите си ги облете в калина малина, бели поли си закачи у пуста къпина. Викна момче гяволито, дръж калино коси, дръж калино руси коси, ти къпино поли. Ваши да са косите полите, моя да е тая лична мома, моя да е тая лична мома. А сега ще поканим на сцената нашият пример и на сцената и в живота Гуна Иванова. Здравейте!
Фондация Мир и щастие ви поздравява с този концерт. Море сокол пие, вода на Вардаро. Море сокол пие, вода на Вардаро. Яне бело гърло. Яне кротко ягне. Като виждам тук, не си падаме по хората много, но всички знаеме тези песни. Ако искате и микрофони, ще ви раздадем да си направим едно празненство. Море соколе, ти юнашко биле, море не виделе, юнак да премине. Яне бело гърло. Яне кротко ягне. Юнак да премине с 9 люти рани, с 9 люти рани, сите кошумли. Яне бело гърло. Яне кротко ягне. A deseta rana sono strobodena, tая го много боли, ке го умори. Яне бело гърло. Яне кротко ягне. Благодарим ви. Ами, Фондация Мир и щастие, казах, го организира. Много хубави думи събрани в името на тази фондация, а пък аз ви пожелавам здраве, любов, мир и щастие да бъде. И ще ви изпея песента, която възпява най-прекрасното човешко чувство. Онова, което ни събира тук и ще дойда между вас. Лудо младо сън засънило. Чакам, Криси. Кажи, имаш ли победа? Честито победа! Какво е то?
Не мога да кажа, аз пея. Честита победа! Елате насам да се събереме и всички ще пеем. Моля ви се, нали знаете как се чувстваме? За първи път пея при толкова малка публика. Но се надявам много качествена и всички ще пеем. Лудо младо съм засънило на ръчица бела момина. А мома се чудом чуди, жално и е да го буди, мило и е да го гледа. А мома се чудом чуди, жално и е да го буди, мило и е да го гледа. Ами аз ви пожелавам, Криси, отвори ми микрофон, да. Аз ви пожелавам наяве да ви се слушва 100 години това, което Лудо Младо на сън го е сънувало. Но ще се случва на онези, които пеят с мен. Които само си гледат, ще им намигна. Обичам ви! Готови ли сме? И момчета сум те жалила, ставай лудо, че ранило. Мило ми е да те гледам, ала слънце веке иде, ке изгрее, ке ни види. Мило ми е да те будя, ала слънце ке ни види, ке ни види, ке ни завиди. Ами какво да ви пожелая и на вас? Слънцето да ви завижда на обичта, ако няма такава, на моята обич към вас да ви завижда. Обичам ви! А момче се милно моли, как да стана малка и моме, откъде да взема сила, като ти си я изпила. Жокерче ви дада, обичам ви и искам да екна площада. И момче се милно моли, как да стана малка и моме, как да стана малка и моме, откъде да веке сила, като ти си я изпила. И вие? Как да стана малка и моме, откъде да взема сила, като ти си я изпила. Как да стана малка и моме. Благодаря ви, бъдете благословени. И последната песен, защото Елица пак ще пее за вас. Аз имам две светли крила и те ми дават усещане за полет.
от огнения дух. И конската опашка тук забиха войните на хана Аспарух. И конската опашка тук забиха войните на хана Аспарух. И чу се конски тропот от Балкана, понесени от огнения дух. На равна мизия снагата дивна, огъна се под буйния им бяг. Българио, ти наша майко свята, неземен рай е твоята красота. Когато тихо легна в земята, с любов ще ме прегърне и пръста. Българио, ти наша майко свята, неземен рай е твоята красота. Това е нашата слънчева родина, на Тракия и гордия Пирин. На нея ние верни синове сме, за нея ни ще паднем до един. На нея ние верни синове сме, за нея ни ще паднем до един. Колко малко трябва за да знае, България една е на света. Гранитенче гърбът е на Балкана, на Добруджа звънлива песента. Българио, ти наша майко свята, неземен рай е твоята красота. Когато тихо легна в земята, венецът нек ми бъде песента. Венецът нек ми бъде песента. Ива и Велислава Костадинови и моя милост Гуна Иванова. Когато тихо легна в земята, венецът нек ми бъде песента. Коя ли песен? Може би онази, която лети във вояжър и на други цивилизации ще каже, че има един български народ, или пък тази, която ще ни изпее Илица Тодорова, или която ни изпя Илица Тодорова и каза на цяла Европа: това е песента, но Европа не я оцени по достоинство. Или такова ни е географското разположение. Обичам ви, насладете се на песните на Илица. Сигурно
Сигурна съм, че наистина сте се насладили на прекрасното изпълнение, по-скоро прекрасните изпълнения на Гуна Иванова и на Ива и Велислава Костадинови. Прекрасни млади дами, които съм сигурна, че заслужават вашите аплодисменти. Благодарим много и на почетните гости за това, че уважихте нашето събитие. Надявам се да се видим отново. С това приключи първата част на нашия спектакъл Алея на талантите, но не се притеснявайте, ние сме подготвили още интересни и любопитни изпълнения за всички вас, които искате да чуете и да видите талантите на България. В момента, не знам дали виждате или поне се надявам, че имате възможността да видите, един изключително интересен изпълнител си подготвя музикалната сцена. Това е Сариел Оренда. Той е музикант и композитор, създател на електронна музика. С неговото изпълнение на китара ще имате възможността да се докоснете до неговия музикален и вътрешен свят. Той е известен с международните си участия, завършил е музикалното си обучение в Лондон. Също така е част от музикалното трио група Тиферет, заедно с Ян Добрева, която ще видите само след малко на сцената заедно с него, и с Константин Кучев. Вчера те бяха наши гости тук на Алеята на талантите. Разбира се, надявам да имате възможност да останете с нас до края на спектакъла, около 20 часа, защото сме ви подготвили още много интересни чуждестранни гости. Тук е мястото, между другото, изключително много и да благодарим на тези таланти, които ще се представят пред нас. Те са избрани от Емилия Волева, която е председател на Фондация Мир и щастие, фондацията, която организира днешното събитие, и на Ваня Неделчева. Това е музикален менеджер на проекта и експерт в културата. Надяваме се наистина да бъде така в район Младост на Столичната община. Както казах и по-рано, всички ние имаме нужда от повече култура в душите и в сърцата си, и най-вече тази култура да имаме възможност да представяме пред вас на живо на много прекрасно място. Дом на книгите, дом на Столичната библиотека, тук на площад Славейков. Върви една подготовка, така че се надявам да имате търпението да изчакате, защото сложната музика понякога върви с сложна подготовка на инструментите. Само след около 2-3 минути вече ще имате възможността да се насладите на това прекрасно не едно изпълнение на Сариел Оренда. След малко ще се качи на сцената Ян Добрев. Те двамата ще ви разказват любопитни, интересни и прекрасни музикални истории в този топъл, хубав съботен следобед. Така че аплодирайте го, за да се надъхи по-бързо, хубаво да така бързо да опъне кабелите и да може да настрои китарата.